Най-секси катаджийката в България, Мирела, която въпреки високите заплати в МВР е бачка и на втора работа като певица в Alpha Music. В последната си песен тя възпява закона за движение по пътищата и по-конкретно глобите. Тя ще ви разкаже за първата написана глоба за шофиране Ева. В края на 19 век, някъде там в Великобритания, някакъв англичанин извършил невероятна глупост. Те глупостите ги вършат или англичани, или австрийци. Ама, както и да е. Въпросният англичанин Уолтер Арнолд явно е чел една наша българска поетеса, която е написала "Бясно карай на червено" и толкова много се е вдъхновил, че е решил да флексва по улиците на Англия с чисто новия си бенд. Същият този е вдигнал ненормалните 13 км в час. Да си представите колко са 13 км в час. Сега ще ви дам един пример. Всички знаете олимпийския шампион по бягане с препятствия Стивън Хокинг. Сега си представете на тоя да му лепнат едни батерии Duracell или Варта. Както и да е. Англичанина са го глобили с 1 шилинг или днес са около 10 евро или 3 кутии розово. Слушайте Мирела и карайте внимателно.